даденостите, които имаме. В крайна сметка целта на заниманието е да поискаме от държавата, дай Боже, да може госпожа Ангелкова в качеството на министър и да изпълни поетите пред нас ангажименти, да поискаме реклама на този продукт в посока такава, че все повече туристи да оценяват качествата на природата, които имаме и да се възползват от минералните води, пък в същото време, които са част от даденостите на същата тази природа. Ще дам думата за няколко за увод и на господин Калфин. Заповядайте. Благодаря. Знаете, че днес срещата с министър Ангелкова е във връзка с туризма в нашия регион и в България въобще. Откакто това министерство се управлява от човек, правителството на Бойко Борисов, смятам, че туризма е в просперитет и върви напред и нагоре. То е защото имаме и такава геополитическа ситуация, в която голяма част от туристите от Турция, от Гърция, от другите страни, където се почиваше, се насочиха вече към България. Знаете, че туристите, които отиваха в Турция, може би около 11 милиона, вече не ходят там, а предпочитат нашето Черноморие. Увеличението на продукта като дестинация, която тук се осъществява, е голямо. Много голямо, много големи ползи за икономиката на България. То съдейства, разбира се, за развитието на икономиката. Икономиката от своя страна дава отражение и върху социалната политика на държавата и върху всичко останало. Но когато говорим тук за нашия регион, за Кюстендилска област, смятам, че ние сме на едно възлово място, едно прекрасно място, което не е доразвито. Имаме възможности, имаме така и очакванията и Кюстендил, и Сапарева баня, и Рила, и Рилски манастир, всичко това да продължи да се надгражда. Да се надгражда, защото в Кюстендил имаме минерална вода, знаете, която изтича в улица. Тя не е оползотворена така, както можем да го направим. Затова ние в Кюстендил специално говоря, въпреки че сега сме в Дупница, но ние сме един отбор, работим заедно и смятам така да продължим да работим. Имаме един инвестиционен проект на публично-частно партньорство, в което на площ от 100 и няколко декара да се направят два хотела. И като казвам, че имаме такъв проект, то е с готова проектосметна документация. Стойността му е около 50 милиона. Ще бъдат осигурени около 300 работни места, което, разбира се, никак не е малко. Това ще бъде с два хотела, както казах, с басейни, вътрешни, външни, кафенета, ресторанти и една друга малка част, около 8 декара, ще бъде заделено за построяването на един търговски обект, не знам какво там. Ще бъде, но ще има и търговска част. Така трябва да се започне. Когато се осигурява нещо да се направи, то трябва да бъде на базата на това колко работни места ще осигуриме, как ще ги осигуриме тези работни места и каква леглова база ще имаме на това място, защото когато хората идват да почиват, те искат наистина да почиват, да има къде да отседнат, да има къде да се измият, да се изкъпат и така нататък. Голяма част от туристите, които минават от Македония, Сърбия, те просто минават покрай Кюстендил, покрай Дупница и заминават на Велинград, на Банско, на Сандански и така нататък. Това ще го спреме. Ще го спреме с изграждането на тези туристически обекти, защото Кюстендил винаги е бил балнеоложки център. Няма смисъл да се напъваме, да го правим някакъв голям промишлен град или нещо, което не е съществено, т.е. то е съществено, но не е присъщо за град, където имаме толкова много и като количество и като качество вода минерална.
смятам, че Рилския манастир не бива да се изключва от тези туристически обекти, защото знаете, че няма делегация, която да е пристигнала в София и да не е заведена в Рилския манастир, включително и президенти, и премиери и така нататък. Затова сега си позволихме и успяхме, разбира се, да вложим 14 милиона, за да се направи пътя от Рила до Рилския манастир, което не го направиха много преди нас, правителства, управляващи и всеки, които търсят кусури да намерят и казват, ето сега пътя не е направен както трябва. Да, то е направено. Защото това, което сме направили, то е добро. Направено е и може спокойно да се отиде до Рилския манастир, да се разгледат забележителностите и всичко, което там го има. В Сапарева баня аз често отсяда, да бих казал. Смятам, че там туризма най-добре се развива и има най-голяма перспектива за развитие. Все още има какво да се направи и там. Но то е най-доброто, което е направено в нашия регион. По отношение на Дупница, колегите преди мен и Ивайло говори, знаете какви намерения има и около Рила, и за изграждането на писта, на туристически такива развлекателни и такъв туризъм, който да бъде и за лятото, и за зимата. Ние не търсиме само летен туризъм или само зимен. През цялото време, с легловата база, с потенциала, който имаме, разбира се, като регион да може, обединявайки се, да направим всички тези неща. Сега сигурно много неща и пропуснах, затова ще дам думата на госпожа Ангелкова. Тя да продължи от Дупница. Добър ден и от мен на всички. Благодаря и на господин Константинов и на господин Калфин за поканата за тази кръгла маса по въпросите с туризма. На мен лично ми е много приятно, че имаме възможност да дискутираме и най-вече да ви представя това, което сме заложили в програмата за управление на политическа партия ГЕРБ. Особено в сектор туризъм. Първо, политическа партия ГЕРБ е единствената партия, която отделила такова голямо внимание на сектор туризъм в своята политическа програма. Аз лично си направих труда да прочита добре посланията на БСП и тяхната програма, но и думичка за туризъм не видях в нея, в тези 18 страници, които е тяхната програма. И всъщност това много ме притесни, защото това, което ние поехме като ангажимент 2014 година като партия изпълнихме, а именно създаването на самостоятелно Министерство на туризма, трябва да продължи, защото само за тези две години с вашите усилия, с нашите усилия на местните власти, ние за 2016 година имаме над 8 милиона и 200 хиляди чуждестранни туристи, които са посетили страната. И това ни поставя на първо място по процент на ръст в Европейския съюз. И имаме над 6 милиарда и 200 милиона лева приходи само от туризъм за 2016 година, което е близо 15,4% ръст в сравнение с предходната година. Всъщност това са цифри, които никога до сега не са били постигани в този сектор. И това ни дава основание да продължаваме напред. От друга страна, изисква много голяма отговорност, за да можем да надградим тези резултати. Затова и в политическата програма ние сме заложили да рекламираме ударно, по-скоро бях използвала термина даже агресивно, всички видове туризъм. А именно в област Кюстендил има възможност, и това също е фокус от нашата програма, развитието на балнео, спа, уелнес, туризма, културно-историческия туризъм, религиозния. Оставям на страна зимния и летния туризъм, които са ни основни и няма как да ги забравим. Затова и фокус в програмата ни е и специално внимание върху националните курорти, за да може да използваме целият този заряд, който имахме през 2016 година и който, уверявам ви, продължава и 2017, освен ако служебното правителство не направи някоя драматична грешка, защото към момента
Тоест, още от май месец миналата година ние започнахме договарянията за тази година и към момента ръстовете вървят за записване и за предстоящия летен сезон и зимният сезон се движи с изключително добри темпове. Само за декември ръста беше 19%, януари по мой спомен е над 10%, което също показва, че това, което е правено миналата година, дава в момента своя резултат. Но е важно вниманието да се насочи и към такива области като Кюстендил и като София област, от която аз съм водач. И много би ми се искало на база на културно-историческите забележителности, които има в двете области, да се направят съвместни продукти, които да могат да се рекламират и да привличат не само туристи, но и инвеститори. Защото рекламата е едната страна, другата страна е да успеем да създадем условия да задържим тези туристи в тези области, в област Кюстендил и в област София, за да може те да останат там и да се изхарчат, съвсем образно казано, парите в тези области, а не само да преминават транзит, да се спират да видят нещо и да отидат да отсядат някъде другаде. И всичко това е важно да върви ръка за ръка, така както вие сте го замислили, за да може то да става известно на всички, които искат да го посетят. Например, друго, което сме включили в нашата програма и което е много важно, е създаването на специален фонд или програма, нали, това е работното му заглавие, туристическа инфраструктура, който да финансира и по него да се кандидатстват именно с проекти, които не могат да финансират, да бъдат финансирани от друго място. Например, тук в Дупница има такъв работен, такъв и прединвестиционен проект, още докато бях министър, беше представил кмета, именно за създаване на допълнителна леглова база и възможностите максимално да се използва туристическия потенциал, примерно за да се довърши този проект, особено в Рила, извън границите на Националния парк. И за да се довърши този проект, трябва да се създаде работен такъв, което е необходимо финансиране. Т.е. по тази програма ще може да се кандидатства за такова финансиране. Например, ако до някой манастир или туристическа атракция друга, която няма достъп, а е необходимо да се изгради път, дали 500 метра, дали километър, дали 2 км, това също ще може да се случва по тази програма. Също там, където липсват указателни табели, на много места това липсва. Липсват включително табели на латински, така че да могат да опътват и чужденците, които да посещават даденото населено място или туристическа атракция. Това също е много важно. От друга страна, ние сме фокусирали, както казах, Балнео спа, уелнес туризма, особено в частта оползотворяването на минералните извори, които са над 1600 на територията на България. И тук, като гледам кмета на Сапарева баня, където бях, може би, преди няколко месеца, няма как да не спомена нещо, което всички ние знаем, че най-горещия извор на Балканите именно там, 106 градуса ли беше, 103, който гледахме, така наречения гейзер. Така че, освен за типично за туризъм, е много важно да помислим и в посока използването на минералната вода и за отопление, геотермални източници. Нещо, което смятам, че е изключително важно и отново сме в поговорката вода газиш, жаден ходиш. И всъщност разработването на такива проекти също е включено в нашата програма, за да можем максимално да се възползваме от това, което природата ни е дала и да бъдем общини, които да бъдат с висок потенциал за развитие именно през туризма. Защото това, което господин Калфин каза, е така. Няма нужда ние да откриваме топлата вода, да развиваме това, което природата е дала на територията на нашите общини, за да можем да създаваме работни места. Със сигурност сме заложили в нашата програма, както казах, агресивна реклама и маркетинг, което означава много повече средства за реклама, защото всички чухте, че приходите от реклама са 6 милиарда и 200 милиона лева.
както се казва, 0, и някакъв процент да се отделя от тях само за реклама, ще бъде достатъчно, така че да се подпомагат усилията както на местните власти, така и на туристическия бранш, за да може да се рекламира държавата и да се позиционира още по-добре на своите целеви пазари. Говорейки за туристическия бранш и така особено с туроператори и турагенти и проблемите, които имат с договарянето с големите туроператори, като Томас Кук, Туи, Дер Туристик, с които аз като министър работех много добре, но обсъждаме и обмисляме предложение, което ние като политическа партия ще внесем за обсъждане, а именно, че договорите с тези големи туроператори да следват българското право, когато те се сключват с български хотелиери, с български туроператори, за да може това да даде глътка въздух и на бранша, тъй като до момента голяма част от приложимото право с големите туроператори е основно Великобритания, нали, UK или съответно Германия, което поставя в затруднение изключително много нашите български туроператори, турагенти и хотелиери, особено по отношение на плащането и съответно изпълнението за обезщетение или неустойки, когато това се налага. Така че това предложение категорично ние ще го поставим, за да може да защитим интересите на българските туроператори, турагенти и на българските хотелиери. От обиколките ни в София област, това, което виждаме, че особено в Костинброд има древноримско селище с кретиска. Пътна станция. Нали? Пътна станция, да, пътна станция с дворец на Константин Велики. И можем да обединим с това, което има на територията на област Кюстендил, включително Цари Мали град, знаете, в Белчин, и да създадем един такъв маршрут, който аз поемам като ангажимент да популяризираме, включително на София област. В момента им разработвам специална интерактивна карта на туристическите атракции и поемам ангажимент, така остане време ми да дадете информация, да разработим интерактивно и този маршрут, така че да може след това вие да го ползвате и да можем максимално да го популяризираме. Друго в областта на туризма, което е изключително важно, освен създаването на фонд туристическа инфраструктура, е свързано с кадрите в туризма. Знаете, че акцент в нашата програма на политическа партия ГЕРБ е образованието, защото без образована нация ние няма как да вървим напред. И освен инвестициите в учители и материална база и увеличаването двойно на заплатите на учителите, ние имаме специален фокус и върху професионалното образование и пряката връзка между бизнеса, нуждите на бизнеса и всъщност Министерство на образованието и науката, особено при определяне на учебните планове и програми, за да може наистина да се обучават по такива специалности децата, по каквито има нужда, за да могат след това да се реализират. Тъй като работата ми последните 2 години, особено в сектор туризъм, показа, че има глад както на сервитьори, така и на рецепционисти, така и на пикола, така и на бармани. И всъщност не е нужно всички те да завършват висше образование, за да работят тази професия, но е необходимо да бъдат квалифицирани, за да може веднъж дошъл туриста да се върне. Всъщност това е най-добрата оценка за свършената работа и най-добрата реклама същевременно от останалостта. Затова в нашата програма предвиждаме създаването на специален център за квалификация и подготовка на такива кадри към Министерството на туризма, съобразно опита, който има в Португалия, Испания и Франция. Той е аналогичен, сме го проучвали, за да може всеки един, който иска да има такава професия и сертификат от този квалификационен център към Министерството на туризма, да може да го направи в рамките между 3, 6, 9 месеца, една година, в зависимост от професията и работата, която ще върши, изцяло на принципа, както казах, на който функционират такива квалификационни центрове в Испания, в Франция и в Португалия. Както Франция е на първо място в света по туризъм и брой туристи, Испания пък е на първо място в света като най-динамично развиваща се в този сектор и всъщност най-много туристи годишно, световно, като процент приема Испания. Само за сведение, за миналата година
те имат приходи от туризъм 73 милиарда евро. Така че, нали, да, те са и доста по-големи от нас като население, но техния брой туристи е три пъти повече от тяхното население. Ние за първи път минаваме броя на нашето население с броя на чуждестранните туристи, но следвайки и примера на Хърватска, имаме изключително много какво да направим в тази посока. Друг важен елемент от програмата, който предвид и даденостите конкретно на територията на област Кюстендил, на територията на област София, са свързани с пряката връзка между киното и туризма. Няма как да не го спомена, особено предвид това, че киното ми е и лична страст, и смятам, че привличането на световно известни киноактьори в България е една индиректна, изключително важна реклама за страната. А пък тук само отварям една скоба, той кмета не го знае, защото на Запарева баня, защото не съм го информирала, трябваше да се реализира, но ще стане, предполагам, до края на годината. Антонио Бандерас беше в Сепарева баня, умишлено не съм звъняла, за да оглеждаме снимки и кадри за снимки до края на годината, защото ще се снима един филм. Да е възможно да стане, но исках да бъде потвърдено, за да може все пак да се, каже публично, за да не излезе, че ще идва, няма да идва и така нататък. Но им хареса изключително много Сепарева баня, особено гейзера. Това след нашето посещение ходиха и продуцентите да разглеждат. Това, което трябва да се фокусираме и което на всеки му прави впечатление, е липсата на материална база, хотели, които да могат да приемат всички желаещи. И тук също ще бъдат насочени нашите общи усилия за създаване на условия за публично-частно партньорство. Да, това, което говорих и с кмета на Дупница, господин Чивев, и съответно господин Калфин, това, което спомена и господин Константинов. Гледам и кмета на Сепарева баня, нали, той с него сме водили такива разговори с Галин, така че когато се създадат тези механизми, а общините имат желание да го направят, със сигурност ще можем да привлечем инвестиции за изграждане на материална база, за да може рекламата на дестинацията да върви успоредно с изграждането на тази материална база и съответно по този начин да има устойчивост и тези, които идват на територията на областта, да остават в нея, защото това е най-важното и това е най-ценното. Арилският манастир е такъв двигател, който трябва да бъде използван максимално. Арилският манастир абсолютно всички го познават. Всички свързват България с Рилския манастир или голям процент от чужденците свързват България с Рилския манастир. И е важно, че той е на територията на област Кюстендил, трябва да се използва като двигател, който да дърпа, но не само да се посещава манастира, но и да има условия, а именно с тази инициатива, която вие сте започнали и в която аз предлагам да включим и някои от общините от София област. Тя ще създаде условията тези туристи да остават на територията на областта най-малкото за уикенда, за 2-3 нощувки, което е едно добро начало, за да може да се изгради тя като областта, като туристическа дестинация. И тук отново, и с това ще завърша, защото ми е важно вие да зададете вашите въпроси. Изпускам доста неща от програмата, но го правя умишлено, за да може да имаме обратната връзка. И по-скоро вие да кажете това, което вас ви интересува като въпроси, за да можем ние да отговорим. Но това е всъщност добрата база, това, което вие сте започнали и със сигурност може да разчитате на мен и на моята експертиза и на контактите, които имам на 100%, за да можем да видим този продукт завършен и всъщност, дай Боже, съвсем скоро да се поздравим с началото на изграждането на една такава съвместна дестинация. А по отношение на изработването на такъв видеоклип и интерактивна карта, ще разчитам да ми изпратите материали, за да може да съдействам това да се случи и всъщност както вие, така и общините да могат да го използват по отношение на рекламата на дестинацията. Благодаря ви, че си отделите от времето, за да можем да бъдем заедно днес
И не забравяйте всъщност, че най-важното е, че на 26-ти има избори. И е много важно, за да можем да реализираме тези добри намерения, как ще се гласува. Защото е важно да правим наистина разлика между обещанията, защото факт е, че всички обещаваме в момента, но трябва да знаем кои от тези обещания ще бъдат превърнати в реалните решения за България, такъв какъвто е и слогана на нашата политическа партия. Така че не забравяйте за бюлетина номер 11. Благодаря. Благодаря, уважаеми гости, преди да дадем думата на доцент Светла Петрова, ще дам думата на вас, за да поставите някои конкретни проблеми, с които евентуално бихме могли да се ангажираме. Имате дума. Госпожо Ангенко, да? Може ли първа да съм? Безспорно всички в залата сме убедени, че туристическата индустрия е ключов отрасъл за страната. Тук в залата присъстват хотелиери, собственици.